Здравейте, драги слушатели! Аз съм Христо Йоцов, а с мен в студиото е Никола Иванов, а вие слушате подкаста за военна история "Зад фронта", любезно финансиран от Студентски съвет към Софийския университет. Днеска за това, за което ще си говорим, е Толкин, средновековното военно дело и разпадането на Рим. Две, може би, доста далечни теми, но вие ще видите как по време на разговора те ще се обединят в всъщност една обща, доста интересна. А нека да видим какво казва нашият гост днес, а именно Манол Глишев, историк, лингвист и активист. Добре дошли, господин Глишев. Здравейте, момчета, радвам се пак да се видим. Сега, да започнем първо с войната в Средновековието, войната в света на Толкин и по-конкретно по време на неговия епос какви стратегически формирования, оперативни изпълнения може да се наблюдават в неговия епос. Във "Властелина на пръстените", към третата част особено, става доста подробно дума за война, така наречената война за пръстена, когато останките от "Задругата на пръстена", това са общо взето 5 персонажи: Арагорн, Леголас и Гимли, плюс 2 млади хобити, Мери и Пипин, попадат в страната Рохан и се запознават с местното население, рохиримите или роханците. И всъщност тази част от "Задругата на пръстена" се сприятелява с роханците и потегля с тях на война. В крайна сметка кавалерията на роханците стига до стените на Минас Тирит, където води голяма битка срещу силите на Саурон. След това вече съединените сили на роханците и техните съюзници гондорците продължават към страната Мордор и по пътя имат още поне една битка. Пак в трета част на "Властелина" ние като читатели ставаме нещо като един вид свидетели, може да се каже, на една малка засада, която силите на гондорците устройват в Итилиен срещу малко отделение харадрими. И тези са общо взето моментите, в които виждаме война в "Властелина на пръстените". Може би нещо като война, но в по-малък мащаб, нещо по-скоро като селска патаклама, виждаме в самия край на "Властелина на пръстените" в главата "Прочистването на графството", когато най-сетне хобитите се разбунтуват срещу хората на Саруман, които са завладели малката страница. Има ли нещо реалистично в тези описания на военни действия? Подготовка за военни действия, придвижване на войски, вече реално сражения. Тъй като "Властелина на пръстените" е високо фентази, като литературен жанр, героично фентази, естествено по-голямата част от естетиката в книгата, от образите в книгата, от обкръжението на героите в книгата е средновековно или псевдосредновековно. И понеже Толкин е професор по англосаксонски език, староанглийски език, германист е по образование, това средновековие, от което той се вдъхновява, определено е западноевропейско. И то северо-западно европейско. В частност, това засяга Скандинавия, Германия, Британските острови, така както Толкин е смятал, че войната се е водела през средните векове. Кое е средновековие обаче? По-скоро ранното, според мен. По-скоро епохата грубо казано, между 7 и 10 век. Или 7 и 11 век в някакъв смисъл. И до някъде има и антични вдъхновения. Тоест, двете ни теми наистина са свързани. Тази свързана с Римската империя и тази свързана с средновековната реалност на войната. Кое е реалистично? Реалистично е, първо, че ставаме, пак като читатели или като зрители на филма, ставаме свидетели на реален тип бойни действия, събиране на войски. После има обсада на крепост, шлемово усое. После има штурм, опит за штурм на крепост. Това го има и в шлемово усое, където ние като читатели сме от към страната на отбраната. И го има в Минас Тирит, където ние като читатели сме, пак сме от към страната на отбраната, но и от към страната на кавалерийската сила, която идва да подкрепи обсадените, да свали обсадата. Там при Минас Тирит битката е много сложна. Веднъж мордорските пълчища обсаждат Минас Тирит, обсаждат укрепения град и атакуват стените, штурмуват стените. Втори път кавалерията на роханците пристига, за да свали обсадата и отблъскват част от защитниците, отблъскват част от нападателите, но това не решава окончателно битката, защото в крайна сметка се появява флот по реката, който също се намесва в защита на града и той вече сваля обсадата реално. Спира штурма, сваля обсадата и разбива атакуващите сили. Така че битката има много, много, много зрителни точки, от които можем да се насочим към нея. Кое от тези неща е реалистично? Кое от тези неща е фантастично? Фантастично е, че има немъртъв предводител на мордорските пълчища. Техният водач не е човек. Техният водач е бивш човек. Той е призрак.
може да се каже. И той освен това ползва летящо същество в един момент, изоставя коня си и се прехвърля на нещо като птеродактил, можем да кажем, комично казано. Така че тази част явно е фантастична. Нали, във филма, включително по острието на меча му пробягва огън. Такъв видим огън. Мисля, че Толкин няма предвид това буквално, но това също е фантастичен елемент. Един от реалистичните моменти е, когато защитниците на града, на Минас Тирит, се ужасяват, защото виждат, че катапултите на противника изстрелват към техните зъбери, изстрелват отрязани глави на военнопленници. Това е абсолютно реалистично. Това Никифор II Фока го е правил в Крит, обсаждайки Кандия и превземайки я срещу арабите, които няколко години по-рано са завладели Крит. Връщайки си Крит, ромеите започват да бомбардират арабската крепост с главите на пленени преди това араби. Което шокира арабите и в крайна сметка ги деморализира и те губят нали, битката. Така че това е реалистичен момент. Още един реалистичен момент, вече на стратегическо ниво. Сигналните клади. И в книгата това играе роля. И във филма се появява, във филма даже е драматизирано. Там младия Пипин май трябваше да запали кладата и местните гондорци нещо му се противяха, но той много хитро се промъкна и запали кладата. Тези сигнални клади са реално съществуваща сигнална мрежа в Римската империя и по-късно в Византия през средновековието. Нали, в източната Римска империя, аз в Византия го ползвам само за удобство термина, защото на широката публика е познат. Веднъж Тацит, мисля, че описва сигнални клади, когато говори за атаката на император Клавдий срещу Британия. Всъщност сигналните клади от Ла-Манша до Италия, до Рим, светват една след друга и в разстояние на по-малко от 2 денонощия мисля, че успяват да доставят кратка и ясна новина до Рим за това какво става на брега на Ла-Манша. И втори път, естествено, самите вече средновековната версия на римляните, ромеите, нашите познайници и съседи, имат система от сигнални клади в Анатолия, в днешна Мала Азия, от киликийската си граница, т.е. от границата на Сирия все едно, до азиатските предградия на Константинопол. Така че за няколко часа Василеса на ромеите може да научи, че е станало нападение в Киликия, което за средновековието е нечувано. Нали? Хората не са имали ток, не са имали интернет. Реално няма как да получават новини по-бързо в разстояние на дни или седмици, колкото бързо може да измине един кавалерист разстоянието. Така че на стратегическо ниво това е изключително важно да имаш такава сигнална мрежа. Това нещо във Властелина на пръстените е отразено. Добре, всъщност ние виждаме огромни армии в тези сражения. Имаме ли информация как се случва мобилизацията на различните фракции в Властелина? Да, имаме. И е много интересно. Първо, роханците се мобилизират на 2 пъти. И това го има отразено много ясно в Властелина на пръстените, в книгата по-специално. Тъй като, пак казвам, Толкин не е точно историк, не е медиевист, той е филолог и неговият интерес към средновековието минава през художествените текстове на средните векове и най-вече през староанглийски текстове. Той се вдъхновява много силно оттам. Какво описва той? Първо, Арагорн, Гимли и Леголас, нали, човека, елфа и джуджето, засичат един конен отряд, който препуска от 100 души конен отряд, който препуска и със степта на Рохан. Нашите пътници спират отряда и си разменят първо заплахи, после обаче се сприятеляват и си разменят новини. И се оказва, че предводителя на отряда, който е племенник на Роханския крал и по-късно самия той става Рохански крал, той води, както той каза, това е моя Еорет, мъже от собствения ми род, казва той. Какво значи от собствения му род? Това не са му 100 души братовчеди. Те не са му от рода в този смисъл, прекия буквалния, но те са му, така да се каже, първо, че те са му на подчинение, те са му лични васали, т.е. това са неговите рицари от свитата му. Рицари, не си представите хора облечени като в 15 век в готическа броня, рицари в служебния смисъл, кнехтове бихме казали на немски, по-скоро като служители. Това са хора заклети с лична клетва към съответния господар, в случая племенника на краля, който се явява трети, на български превод е много интересен, трети воевода на пределите. Какво означава това? Това е глупост, това звучи като воеводата Дракула, нали? Или като Велю воевода или нещо от този род. Не. Това е българския превод на Third Marshal of the Mark. The Mark е марката, граничната зона, което е самото кралство на роханците. Някога това е било гранична провинция на Гондор. Така че единственият крал в рамките на някогашния Гондор, който се самотитулува крал,
е Роханския крал, но той е крал на гранична област. Той е нещо като Марк крал, ако можем така да го наречем. Нали, като маркиз, като Марк граф. Той е крал на гранична област. Това е много интересно. Защото е крал на своя народ, но е крал в бивша гранична област на гондорците. И този отряд на Еомер, неговия Еорет, всъщност думата пак е староанглийска, тя означава буквално конническа група. Еох е старогерманска дума, в частност староанглийска дума за кон, поетична дума е. Нали, оригиналната староанглийска дума, използвана във всекидневието, при търговия с коне, примерно, е хорса. От там днешното хорс. Поетизмите са много, хеньест е една от тях, другата обаче е еох. И това еохрет или еорет означава точно кавалерийска дружина. Този човек трябва да е много богат. Наистина трябва да е страшно богат, за да има 100 бойни коня, които да раздаде на своите хора и с които да се придвижва бързайки из степта. 100 коня са много скъпо нещо. Да има 100 ризници, които да им раздаде. Те са меки такива халчести ризници. Да има 100 копия, които да им раздаде. Някои от тези войни сигурно имат и мечове. Не всички, вероятно, но някои имат. Други може да имат секири, буздугани, ножове, нали, всякакви оръжия. Но 100 копия, 100 ризници и 100 щита, примерно, са доста сериозно нещо. Плюс покривала, плюс какво ли не още. Отделно от това е описано пак в Властелина на пръстените, как краля на роханците взима бързо решение да тръгне на война срещу магьосника Саруман. Ето ви нещо нереалистично, нали, магьосник. Няма такива неща в реалността. Или има хора, които се самосмятат за магьосници, но нали, магията не е нещо, в което бихме тръгнали да вярваме, освен като четем за нея в литературен такъв контекст. Тръгвайки на война обаче, краля преценява, че силите му не стигат, за да събере на време цялата си войска от цялата си разпръсната страна. Той взима само набора от столицата си. Мести се от столицата си, защото тя не е добре укрепена и се премества в планинска крепост, където долината е преградена с вал. Зад вала има празно пространство и вътре на по-високо има изградена по-тясна крепостна стена. Това е крепостта му, така да се каже, на нещо като две плоскости. Това прикриване в укрепена позиция, бягане от града, който е в степта, почти на открито, в подножието на планините, скриване в планинска долина, изчакване там на събитията, отблъскване на атака на противника в крепостта е супер реалистично. Това е абсолютно убедително. Защото да, в степта кавалерията, с която роханците са прочути, би помела голяма част от пехотата на урукхаите, на тежко въоръжените орки, обаче ако нямаш достатъчно кавалерия, в крайна сметка пехотата ще те изяде. Особено ако извади, както беше във филма дадено, ако пехотата извади дълги пики. Между другото, във филма, във втора част на Властелина на пръстените, в двете кули, штурма на шлемово усое по време на дъжд беше от киногледна точка разказан толкова красиво. Не твърдя, че това е реалистично или нещо такова. Там крепостта беше огромна, както беше построена, но беше толкова красиво, че се конкурираше с страхотните наистина филми на Куросава. Много, много умело кинаджийски. Друг такъв момент, който е, нали, отразява организацията на роханците, много добре е описан в Недовършени предания, което е сборник с такива коментарни текстове към Властелина на пръстените, чернови на Толкин, които говорят за организацията и на нуменорците в дълбоката древност на Средната земя, говорят и за организацията на роханците и показват, че роханците имат тройна организация вътре в кралството си. Краля контролира централния сбор на Рохан около столицата, двамата му воеводи или двамата маршали на войските му, втория и третия маршал на воеводите, явно на пределите, явно за първи маршал минава самия крал, те контролират други два допълнителни сбора в отделни точки на страната. Те имат отделни крепости, където са сборовете им и откъдето те се присъединяват към краля, когато той ги повика, но това отнема техническо време. Тоест явно краля трябва да праща вестоносци, понеже сигналната мрежа не е разпространена из цялото кралство, е само към столицата. Вестоносците трябва да се върнат да съобщят, че са предали новината и след това сборовете започват да се събират. За самите сборове имаме информация, че Толкин ги нарича с две думи. Едната е нормалната дума за военен сборен пункт на английски език – muster. И я имаме на български като сбор, предадена от Любомир Николов. Втората дума е много интересна, пак е предадена на български като сбор или сборен пункт, обаче думата е предизвикателство за всеки човек, който се интересува от средновековно военно дело. Думата е weapon take. Буквално, значи взимане на оръжието. Weapon take обаче не е
не е англосаксонска дума по произхода си. Етимологията е германска, да, би могла да е англосаксонска дума, но не е. Думата е от скандинавски произход. И идва от сборните пунктове в малките владения, да бе не са и толкова малки по едно време, от владенията на скандинавските викинги през 9 и 10 век, когато те контролират части от Англия. Специално Северна и Източна Англия, крайбрежието на Северно море. Така че Толкин тук е много реалистичен в начина, по който роханците наричат своите сборни пунктове. Weapon Take се среща даже и в латинския език на Великата харта на свободите от 13 век. Вече в нормандски времена старият термин продължава да се употребява в английска употреба. Толкин не знае от този термин и го употребил за своите роханци, които така и така са. Те са с изцяло на такава англосаксонска номенклатура, т.е. всичките имена и места в Рохан са с староанглийски имена, названия, но той употребява и включително и англо-датска терминология за тяхното военно дело, което е много интересно. Аз бих искал да задълбая малко върху армията на човеците като цяло, т.е. Рохан и Гондор, тъй като докато при Рохан виждаме може би един вид кланове или могъщи барони, в Гондор имаме сякаш еднолична армия, която е водена от един предводител, да кажем, може би сина на наместника, както е в случая при Боромир, и как да кажем, малко по-организиран, отколкото Рохан. Той се изглежда сякаш, поне в моите очи като историк, гледаме едни кланови взаимоотношения от едната страна, които са по-присъщи на, както каза, народите от Северна Европа, другия по-скоро нещо организирано, като, да кажем, ранната и късната Римска империя. Може да направим някакъв такъв паралел? До някъде можем. Когато описва роханците, Толкин споменава кои са войводите на техните предели. Единият, нали, очевидно е краля Теоден. Третия войвода на пределите е племенника му от женска страна, син на кралската сестра Елмер, който е син на дълга поредица трети войвода или трети маршали на пределите, чиято резиденция е Алтбург. Алтбург е някаква крепост някъде в Рохан. Някакво укрепено място. И е Weapon Take, освен това. Той е изборен пункт на войската. Отделно от това, има някакъв втори войвода на пределите, който не помня кой от роханските пълководци, май беше Еркенбранд, ако не се лъжи, и неговия сборен пункт, ако не се лъжа, е в Шлемово усое, но може и да бъркам. Това трябва да се чете редовно книгата, пък не мога да чета само една книга. И всъщност тези са наследствени маршали на ездитните предели. На мен дори, тук ще направя един лонгшот, на мен малко ми напомнят организацията на Първото българско царство, както си го представяме, нали, с владетели или Канаси Бигито, който стои най-често в Плиска или в някой от своите аули, или може би пътува по страната понякога, може да прави обиколка с цел администрация на страната. Нали, средновековните монархии понякога са пътуващи. Дори да има столица, не е задължително да има, то монарха може много често да обикаля с нещо като тържествена процесия, да обикаля провинциите си, за да осъществява пряк контрол по места и съдебни дела да води. Но освен него има двама още висши сановници на страната, на Първото българско царство. Единият е Капкана или Кавхана, а другият е Чиргубуила. Тоест те изпълняват функции, които може би по някакъв начин са свързани с администрацията, от друга страна може би са свързани с военното дело, не съм сигурен до край, нали, аз не съм и специалист всъщност по Първото българско царство по никакъв начин. Ако търсим азиатски паралели с военната организация на прабългарите, може би Кавхана или Капкана и Чиргубуил отговарят за двете крила на армията, дясното и лявото крило, за двата фланга на армията. А пък Кана или Хана отговаря за централната част на войската при подредба. Дали това е така или не, може би моите разбирания са малко устарели, но на това ми напомни организацията на роханците с техния крал и двама воеводи на пределите, втория и третия воевода, или маршали, както ги нарича Толкин. А маршал, знаем, е стара германска и френска дума за командир на конницата. Нали, Марис Скалкус, служител по конете, означава. Ето ви още една староанглийска дума, която Толкин употребява за коне във Властелина. Мерх. Мерх означава кон и пак е поетизъм такъв. Мерас нарича той породата коне, от които най-видимия и най-така красивия кон от тези е коня на магиосника Гандалф. Сенкогриф, Shadowfax. Много интересна тема е тази. Колкото до гондорците, те по-организирани ли са, по-малко кланови ли са,
по-административно раздробена ли е тяхната военна организация. Тук на това също има отговор във Властелина на пръстените. Има един епизод, един момент, когато хобит Пипин и неговия нов гондорски приятел, мисля, че се казваше Берегонт, или сина на Берегонт, едно от двете, гледат край портите на Минас Тирит, как край тях преминават пълководците, които идват от провинциите със своята въоръжена свита. Всеки от провинциалните владетели на Гондор, а те са няколко, те са може би 10 души са изредени, принц Имрахил от Дол Амрот, не помня кой си от Лос Арнах, нали, те са изредени с имената и титлите си, нямат графове и барони, всичките са лордове в английския текст на Властелина, на български са дадени като пълководци. Но те не са само пълководци, те са и феодални владетели на дадена долина, на градче, на някаква област, като князе, като маркизи, като херцози, като провинциални владетели. Тези хора, интересно, че един от тях е принц, другите не са принцове. Принца на Дол Амрот е принц с титла. Аз за това смисля, защото нали, принц се превежда като княз в някои случаи. На модерен български е правилно, но само той е с тази титла, останалите са просто лордове. Тоест, принца на Дол Амрот е нещо като малко по-високо поставен от другите владетели, но и той не е крал. И не е вице-крал, не е нещо друго. И той е васал на наместника. Нали? Той е част от гондорската структура, но има по-висока титла. Какво означава това? Това не става ясно много във Властелина на пръстените и има отговор в недовършени предания. Тези хора пристигат един по един с своите свити, с своите войски. Те са се отзовали явно на призива от столицата на наместника Денетор да дойдат и да очакват обсада там. И те идват и очакват обсада. Те идват с 1/10 от своите сили. Какво става с другите въоръжени мъже на гондорската страна? Ами, те остават, както изглежда, в пристанището Лебенин. Провинциалните владетели, то не е пристанище, Лебенин е цяла област. В пристанището Пеларгир, в устието на реката на Андуин. Защото провинциалните владетели, получавайки призив от столицата да се явяват, но изпращат повечето си войски по бреговете на реката. Защото очакват второ нападение оттам. И то се оказва, че правилно го очакват и техните изпратени там войски са подети от друг пълководец, от Арагорн, в крайна сметка. И те всъщност разбиват атаката по море, която се очертава срещу Гондор. Втората вълна на нападението. Така че ето това също е един вид рационално разбрана от Толкин средновековна стратегическа представа. Когато очакваш нападение от две страни, остави подкрепление в тила, остави резерв. Брани Дунавския лимес. Брани Дунавския лимес, точно така. Ако си тръгнал на война срещу арабите в Мала Азия, остави някой да пази Дунавския лимес или старопланинските проходи. Защото иначе пък, нали, докато ти си при арабите, българите ще ти дойдат в тила. Или ако си тръгнал да завладяваш Франция, готви се някой да те атакува от към Шотландия. Това също се прави. Така че, ето, тези бранят андуинския лимес. Добре, освен нали, на широко оперативно ниво, на чисто тактическо ниво имаме две основни формирования, които изпъкват в епос. Едното са конните формации, нали, които са характерни всъщност за роханците, да. А и за ранното средновековие, да. Както и във Франция, така и в Англия. Но нещо, което лично според мен не е типично за този период, това са широките нали, формации с копия, с щитове от пехота. Нещо, което е по-характерно или за античността, или за късното средновековие и вече новото време, където трактатите от античността са намерени и се използват наново нали, по някакъв различен стил. Сега, нека да се обърнем към историята и да разгледаме всъщност как изглежда военното дело в Англия и в Франция през 8-9 век и дали всъщност паралелите, за които до сега говорихме, могат да са доста по-близки или са доста по-далечни. През 8 век в англосаксонска Англия, преди да започнат скандинавските нашествия, войната е ендемична, тя е сезонна и е нискоинтензивна. Сраженията между отделните англосаксонски кралства или княжества, които са много, те са миниатюрни образования, те са днешно церемониално графство. Даже нямат и точно и градски центрове. То градският живот в англосаксонска Англия, особено в ранния период, е сведен почти до нула. Така че рядко има обсади. То няма какво да бъде обсаждано най-често. Освен евентуално там, където има оцеляла римска крепост, както е в Йорк, Йорк може да бъде обсаждан, да. Най-често битките са малки и са точно между пеши съединения, тъй като англосаксонците нямат добра кавалерийска култура.
Между другото, това е една от причините Толкин да наблегне толкова много на странната комбинация от англосаксонски имена и кавалерия във Властелина на пръстените, когато говори за роханците. Роханците са един вид невъзможната мечта на Толкин, англосаксонците да бяха имали кавалерия. Той си мисли, разбира се, за битката при Хейстингс от 1066 година, от 11 век, когато според Толкин и според една, може би малко по-ретро, такава медиевистична представа, англосаксонците са загубили или англодатчаните са загубили битката при Хейстингс срещу норманите, защото самите англосаксонци не са имали кавалерия за разлика от норманите. И така Толкин стига до идеята да си въобрази, да измисли, да конструира несъществуващи англосаксонци с силна кавалерия, които според него биха спечелили всяка средновековна битка, включително най-вече тази при Хейстингс. И това би продължило ползването на поетичния староанглийски език, вместо смяната му с нормано-френски, примерно в легалните документи. И всъщност Толкин създава тази мечтана от него кавалерия в рамките на Властелина на пръстените. Реалността на средновековието е доста по-различна. В 8 век отделните англосаксонски племена или по-скоро групировки понякога воюват помежду си в битки, в които те пристигат на бойното поле с коне, спешават се от конете, подреждат се в примитивен пехотен строй, който вероятно е някакъв опит за имитация на по-стария римски пехотен строй с застъпващи се щитове, така наречения бордвол или стена от щитове, обаче, или шилдвол, както го знаят по-широката публика, който може би имитира старата пехотна тактика на римския легион. Обаче тези войски не са много големи. Те са много често от по няколко стотин души, не повече. Докато в един момент в 9 век нещата много се променят, защото в Англия се изсипват, както и в Ирландия, както и в Шотландия, както и по цялото западно европейско крайбрежие, се изсипват редовни скандинавски набези, при които един или повече екипажи на кораби, тези екипажи са от между 30 до 50 души обикновено, тъй че най-често са повече от един кораб, те пристигат като цяла флотилия обикновено, се изсипват на някой плаж, разграбват околните села, набират си коне по този начин, придвижват се вътре смело из страната, нападат манастири най-често, защото манастира какво представлява? Недобре укрепена съкровищница. Това е един манастир средновековен, особено ранно средновековен. Изтребват монасите или ги напредашват и ги изгонват. Ако случайно сред монасите има високопоставен епископ или игумен, абат на манастир, с удоволствие го арестуват. Може и да му изпържат петите, за да му вземат парите, но ако не му изпържат петите, най-често скандинавците го пускат срещу много солен откуп. И в един момент на англосаксонците им се налага да се отбраняват срещу този вид нашествие, което първоначално си е чисто рейдърско, пиратско, разбойническо. В един момент се превръща в систематично заселване на страната обаче. Когато битката е между такива противници, те трябва да се адаптират едни към други. В крайна сметка се стига до една амалгама от английски, староанглийски, англосаксонски и датско-норвежки такива тактически построения, които са доста примитивни. На практика най-често това отново е запазването на стената от щитовете, с обаче някои нововъведения, като употребата на голямата датска секира, която общо взето е примитивен отговор на стената от щитове. Тя е опит на някоя луда глава, обикновено в датските отряди, да разбие противниковата стена от щитове, като нанася дълго и продължително удари с тъп предмет, в случая с остър предмет, върху англосаксонските шлемове. Звучи смешно, но е било драматично. Обикновено някой по-добре снабден с доспехи, с мека ризница, шлем и така нататък, по-едър скандинавец, е бивал хвърлен срещу редицата на противника, за да разбие първата редица от стената от противниковата стена от щитове с голямата секира. Това не винаги е ефективно. Когато не е ефективно, когато не бъде разбита противниковата стена от щитове, битката се закучва и продължава часове. Тогава обикновено бройката решава въпроса. Когато обаче стената от щитове бива разбита, разбития противник или трябва да отстъпи бързо и да състави нова стена от щитове, което е много трудно при натиск, или разбития противник просто бива окончателно размазан и се оттегля в панически ужас, давайки много жертви по пътя. Обикновено също са се случвали и двете неща. Понякога англичаните са успявали в своята отбрана, друг път не са успявали. В един момент се стига до там, че
Алфред Велики в края на 9 век успява да създаде мрежа от укрепления в Уесекс, в югозападна Англия, да създаде мрежа от малки укрепления, които са точно такива weapon take-ове. Те са пунктове за сбор и малки укрепени точки, от които всяка точка на кралството да бъде защитавана от евентуален рейдърски набег. Колкото до франките, там военното дело не е чак толкова примитивно в 8 и 9 век. Франките първо разполагат с много по-добра кавалерия от англосаксонците и датчаните и много често разполагат с много добре тренирани и с много добре въоръжени, снабдени с доспехи, пак говорим за меки ризници, конни рицари. Нещо, което по-късно през 10 век се прехвърли и при норманците. Тоест скандинавците го взимат като идея от франките и го доразвиват. Аз искам да задълбоча малко върху идеята за Алфред Велики, нали? Англичаните го наричат като, може би, първият им обединител. Рохан, имат ли такъв момент? Има ли някоя фигура, която, да кажем, обединява воюващите се, нали, племена и така нататък, за да отблъсат някакъв общ враг? Не. Роханците имат много интересно конструирана псевдоистория от Толкин, която е много напомня на франките, може би напомня до някъде на готите и може би до някъде напомня дори на българите. Защото според мен Толкин се е вдъхновявал определено от римска история, оттам до някъде може би е взел някои идеи дори от историята на Византия и оттам вече по паралел може би дори нещичко е взел и от концепцията за прабългарите. За какво става дума? Роханците първоначално според Толкин представляват народ с своята конна култура, нали, те много разчитат на конете, като готите, като българите, като франките, и живеят в своята далечна родина, в своя Урхаймат, някъде далеч от Гондор. По брега на великата река Андуин, но някъде далеч от страната Гондор. Роханците са повикани на помощ от т.е. те още не се наричат роханци по това време, те по това време се наричат Еотеод, което пак е староанглийска дума и означава конен народ. Буквално означава конен народ, което е много забавно. Тоест те са някакви степняци. Този степен народ или конен народ има своя някаква примитивна организация и династия и съществува някъде там в Урхаймата. Гондорците привикват тези прароханци, протороханци на помощ в една от своите войни. Роханците се появяват на време и в резултат получават като подарък една от запустелите провинции между реката и планината. Роханците в този смисъл са нещо като федерати на Гондорската империя. Те са нещо като съюзници са, не са точно васали, защото имат свой крал и го наричат крал. И той става крал на... Това е много интересно. Вожда на Еотеода или владетеля на Еотеода при Толкин не е крал, докато не навлиза в гондорските предели. Навлизайки в гондорските предели и получавайки като подарък провинцията Каленардон, така се е наричал Рохан преди да стане Рохан, все едно Мизия преди да стане България, или Галия преди да стане Франкия, тази провинция Каленардон или Каленардон става владение на Еотеода и първият владетел на Еотеода продължава да се нарича Lord of the Еотеод, владетел на Еотеода, и става крал на Каленардон. Следващите му потомци вече са просто владетели или крале на ездитните предели, в Даридърмарк. И на Рохан също, което пък е гондорската дума за страната. Тоест, тези хора пристигат със своя култура, със своя начин на воюване, за да помагат на своя южен съсед. Те са класически пример за федерати. Ако това беше реална история, това ще да е параден пример за федератизъм. Точно по римски образец. Но искат ли да владеят Гондор? Не. Да, те не се държат като Аспарух или като Симеон Велики, те се държат по-скоро като Тервел. Другия, може би, интересен момент относно снаряжението, въоръжението в творчеството на Толкин е кавалерията. Можем ли да намерим някакво отражение всъщност на византийския катафракт? Не мисля. При Толкин няма описан толкова тежко въоръжен кавалерист и с толкова много разнообразни оръжия. Толкин споменава, че роханците имат добри стрелци и споменава, че гондорците също имат някаква конница, обаче винаги казва, това са малки съединения. Тоест, гондорците нямат много добра кавалерия, а пък роханците нямат много стрелци. Така че комбинираният тип казанджия или катафракт или клибанарий, който персите, римляните и ромеите имат, по-скоро не се среща много от Толкин. Сега, в компютърна игра съм го виждал. Това беше много такъв забавен микс от единици, вероятно базиран точно на катафракт,
в един от модовете на Medieval 2 Total War, който беше мод за Средната земя, The Third Age мод, елфите от Ломидол имах конен стрелец. Но той пък не беше тежко въоръжен, не беше клибанарий с тежка ризница, да не са брониран фактически, така че пак не минава за катафракт, а и не е каноничен, нали? Не е от Толкина, е от някакви модери. Най-великият мод, между другото, на Medieval. И аз го харесвам, да. Добре, мисля, че темата с войната и средновековието и Толкин е сравнително към края си. Нека да видим другата ни тема, именно Рим и Толкин, и по-точно опадъка на Римската империя и Толкиновото творчество. Тук си паднахме на пъпа. Това ми е супер любима тема. Аз съм бесен нърд точно по нея. Според мен Толкин се вдъхновява много сериозно от римска история. Аз, между другото, споделям едно разбирането на Питър Браун, което е, че историята на късната античност и на късната Римска империя, преди така да се каже да се грецизира или по време на грецизацията на източната Римска империя, не бива да бъде наричана точно опадък. Аз съм фен на концепцията, че в реалната европейска история прехода от античност към средновековие или този дълъг късно античен период от 4 до към 6 век, плюс самия 6 век, не е точно опадък, а е по-скоро трансформация, преход. От нещо старо към нещо ново, но не бих го нарекал опадък и залез. Нали? Не съм фен на Гибън в този смисъл. Както и да се върнем към Толкин. Какво ни описва Толкин за страната Гондор? Страната Гондор е някъде далеч на юг и на изток в неговата средна земя и тя граничи с един много опасен противник, който е противника от Ориента, от изтока. Това е страната Мордор. Гондорците се борят всякак срещу страшния противник от изтока, който непрекъснато залива техните граници и гондорците губят област по област, провинция по провинция, обаче не спират боя. Гондорците някога са имали много велик крал, цяла династия от крале, която обаче е пресъхнала. Спряла е тази династия. Последният крал е изчезнал безследно, без да остави потомци. Може би бил убит, най-вероятно е бил убит. И от тогава страната се управлява от наместници, които така и не стават крале. Никога гондорския наместник не си позволява да се обяви за крал. Той си стои наместник. И стои, това е много интересно, наместника стои на малък черен стол в подножието на големия празен кралски трон. И това продължава над 1000 години. Това е вече новата гондорска традиция се е установила по този начин. Всичко това пряко е вдъхновено от римската и византийската история. Освен това, гондорците някога са имали кралство близнак. В далечния север на Средната земя е имало друго царство, заселено с почти същия народ, което царство се е наричало Арнор. Кралската династия е била обща. Основателят на двете държави е бил един и същ. Той се нарича Елендил или Елендил. Не съм добре с елфическите ударения. Не е елф, човек е, но името му е елфическо. Той има двама синове, между тях той разделя двете си царства, Арнор и Гондор. Гондорското царство оцелява, макар и в смаляващ се вид и постепенно губи династията си. Арнорското царство първо се разпада на 3 по-малки царствета, на някакви такива ръмп държави, след което и то се разпада. Но там пък остава един много интересен център. В териториите на Арнор остава Ломидол или Ривандел, малката крепост на елфите, управлявана от Елронд, вечния безсмъртен владетел, който не се променя, който седи там и дава мъдри напътствия. Той е кингмейкър, той създава крале. Този Елронд, той създава Арагорн като крал и му дава дъщеря си и тя носи знаме на Арагорн и така нататък. Всичко това е пряко и непряко вдъхновено от римската история още веднъж. Историята на Арнор и Гондор много силно напомня историята на подялбата на Римската империя на две половини от Теодосий Велики. Теодосий Велики разделя Римската империя на парче изток за младия, как беше, Аркадий или беше? На изток мисля, че беше Аркадий, да. Точно така, и запад за Хонорий. Двамата си негодни за нищо синове, особено Хонорий е, как се вика, параден пример за лош император. Само Стилихон става за нещо. Само Стилихон става за нещо, точно така. И аз съм от отбора на Флавий и Стилихон. Всъщност познавам човек с този творчески псевдоним. Познавам човек, който се самонарича Флавий и Стилихон и върши много добра работа като исторически реенактор в Австрия. Както и да е. И е капитан от австрийската армия. Впечатляващ човек. Както и да е. Какъв може да бъде? Исторически реенактор, в крайна сметка, по Дунавския лимес. Римската империя, разделена на две. Какво става с западната половина? Постепенно се разпада на крилца и перца. В крайна сметка за около 80 години от нея остава само Италия. И накрая и Италия се превръща в варварско кралство. Тоест, горе-долу с западната половина на Римската империя става това, което е станало с царството Арнор. Обаче, в западната половина на Римската империя се запазва един огромен и автономен религиозен център. И това е Рим, където има един вечен, неизменящ се лидер. Папата, който какво прави? Създава крале.
Каква е ролята на Елронд в териториите на бившия Арнор? Да създава крале. Той това прави. Междувременно, южната или източната половина от Римската империя се превръща в това, което ние наричаме популярничко Византия. Тя има огромна столица, много мощен такъв монументален град. Ето, чували сме за Константинопол и сега седи Истанбул на Босфора. Много е красиво там, трябва да се види. Много обичам Истанбул. Съжалявам, че не е Константинопол, но все пак много красив град дори и в сегашната си версия. И там дълго време, около 1000 години, царуват поредица от императори, които обаче много често седят на малък трон в подножието на по-голям трон. А ако видите кадри от сегашната резиденция на Вселенския патриарх в Фенер, ще видите, че в дъното на кабинета, представителния кабинет на патриарха, има ниша, на която има едно голямо червено корулно кресло без облегалка. Той е с римски дизайн. На това корулно кресло, зад него на стената има, разбира се, стенопис на Исус Христос, а на самото кресло стои едно Евангелие. Това е на престолното Евангелие на патриарха. Но никой човек не седи на този престол. Това е трона на Исус Христос. В която и източно православна църква по света да влезете, ще видите в дясно пред себе си, като влезете от към западния вход и вървите право пред вас е солея с иконостаса и олтара, в ляво от себе си при трансепта ще видите амвона на свещеника, най-често той днес не се ползва, свещениците проповядват от солея пред самия иконостас, а в дясно на трансепта ще видите един празен трон. Това е така наречения владишки трон. Най-често на него има отзад изографисана една икона на Исус Христос, като вседържител. С книга в лявата си ръка и благославящ с дясната. Или може да държи и сфера с лявата си ръка. Сферата на властта над цялото мироздание. Този владишки трон се употребява много рядко, ако в църквата влезе епископ, но най-често стои празен, защото на този трон невидимо стои, вярват православните, Исус Христос. Всичко това е имитация на някогашния византийски церемониал. И Вселенската патриаршия до днес, и всички православни по места в света до днес продължават да имитират византийския императорски церемониал в тази негова особеност. Този празен трон в Константинопол, мисля, че е описан директно от... сега ще се сети името му. Да му се не види. Епископа на Кремона, Лиутпрант от Кремона, който в 10 век е бил дипломат, пратеник на двамата Отоновци, Отон I и II в Константинопол и е видял Никифор в ока с очите си и го намира за отблъскващ и грозен, но много интелигентен. Лиутпрант казва, че императора седи на малък трон пред по-голям празен трон. Празният трон на ромеите е трона на Исус Христос, защото те чакат страшния съд. Те се надяват империята им да издаяни до страшния съд. Не е станало точно така, но за сметка на това са почитали Исус по този начин. Държали се един голям празен трон зад престол и по-високо от престола на Василевса, така че да го виждат всички посетители, да виждат колко благочестив е Василевса на ромеите. Как той се изживява като наместник на Исус, а не като върховен владетел сам по себе си. Това е видима имитация на ромеите от страна на Толкин и отразено и във филма, във филмовата адаптация. В византийското изкуство този празен трон се нарича приготовление, етимасия на гръцки, и го има, можете да го видите в много църкви. Ако някой път попаднете на изображение в църква, манастир, където и да е, в българските църкви също го има, в сръбските, в украинските, в албанските църкви, където има православни албанци, в арабски църкви православни, колкото ги има. Не съм сигурен дали го има в арменските църкви, защото тяхното вероизповедание е малко по-особено. Нищо, че е източно християнско, но не е гръко-православно по догматически детайли, както и да е, това е отделна тема. В гръцки и български църкви можете да видите понякога стенопис или икона, но стенопис можете да видите с трон или олтар, който е празен, на него няма нищо. Зад него има знамена, кръстове и копия и отстрани на трона или олтара се виждат ангели, които го наблюдават, сякаш го пазят. И ангелите обикновено са облечени в псевдовизантийски одежди на сановници. Този трон или етимасия означава очакването на връщането на Исус Христос. Това е очакването на второто пришествие. Какъв е Исус Христос, освен всичките си титли? Бог, Син Божий, Господ, Цар. Той е и цар. На табелата над главата му в Евангелието пише цар на юдеите. Макар и в подигравателен контекст, но го пише. Кого чакат във властелина на пръстените? За връщането на краля.
Така че в Гондор чакат краля да се върне, както ромеите са чакали Исус с празен трон. Тоест е един вид техният спасител, краля им придобива даже и леко като божествени качества един вид. Какво прави Арагорн, като влиза в Минастирите? Лекува ранени. Защото ръцете на краля са ръце на целител. Това го има в книгата, обаче ръцете на краля са ръце на целител и по той ще се познае истинския крал. Какво прави френския крал, като срещне просици и бедни? Лекува ги. Това има една много дебела книга на френския медиевист Марк Блок. Тя се нарича Кралете чудотворци, има я на български. Le Roi Thaumaturge на френски. Кралете тавматурзи. Френските крале са твърдяли през средновековието, че са имали прерогатива, божествения прерогатив, да докосват с глава болни от скрофулоза. Скрофулозата е някакъв вид ранен симптом на туберкулоза, ако не бъркам. Но ако бъркам, нали, да ме извинят лекарите. Не съм медицинско лице все пак. И са смятали, че скрофулозата се изявява с възли по лимфните възли, тук по шията. Съответно, краля е ходил да докосва болни от скрофулоза. Нали, не чумави, не такива с пестем квемапелантор бубоникъм. Нали. Така че квемапеланта бубоникъм. Не с бубонна чума или схемична, не дай Боже, или белодробна, а с обикновена скрофулоза. И много често такива просеци после са ходили наляво надясно, може би са получавали пари за това, да обясняват, че са се почувствали по-добре след докосването на краля. Аз бих искал да задълбаем тук малко. Добре, Толкин е следовател на митологията на Северна Европа, да кажем. Това е едно от интересите му. Има ли обаче следи в Властелин на пръстените от, така да кажем, митове или фаундейшнал истории от юга и изтока? Ами, там има една история много готина, в която нали, много лошо са притиснати гондорците от ориенталските пълчища, от източните пълчища и в крайна сметка идва кавалерията и ги спасява. Нали? Както винаги по филмите става, кавалерията идва в последния момент да ги спаси. И това се случва. Това е някакъв вид римска, не е точно легенда, това дори е исторически факт някакъв, защото битката при Каталунските поля, нали, битката при Шалон, в която Атила е победен от Аеци и неговите германски съюзници, се развива горе-долу по подобен начин. Нали, франките идват и спасяват майчи и вестготите, идват и спасяват римляните и спасяват деня и отблъскват Атила от Галия. Има една история, има един момент в историята на България, който в момента дори бива преувеличаван от разни патриотари, в който, нали, в последния момент българите на Тервел пристигат в началото на 8 век, там около 716-17 година, пристигат пред стените на Константинопол и размазват войските на арабите. Даже се чудя как покойният професор Божидар Димитров не използва този мит за конкретна точка. В Истанбул има едно място, което се нарича Араб джами. Тя е една много странна джамия, защото всъщност тя е бивша католическа църква и е правоъгълна и не прилича на джамия и до днес. На това място благочестивото и неверно модерно турско предание твърди, че там Маслама се е молил преди штурмовете срещу Константинопол. Тази Араб джами е била, според днешните турски, нали, чичеронета, гидове из Истанбул, е била мястото, на което е била построена джамия в началото на 8 век по време на арабската осада на Константинопол. Тя е била извън крепостните стени, тя от към северния бряг на Златния рог, в Европа не е в Азия. И в 8 век там не е имал джамия, със сигурност. В смисъл, това е неверно турско предание, но ако вярвахме на всякакви патриотарски модерни български легенди, това щеше да е мястото, където Тервел е сразил лично с могъщата си десница, е сразил арабския пълководец Маслама. Всичко това е фантастика, колкото и Властелина на пръстените, разбира се. Но, нали, такъв един момент се разказва. Тоест, нещо като историите на Южна Европа, които да са отразени във Властелина на пръстените, да, има ги. Да, аз по-скоро визирах и самите митове, да кажем, митове от Древна Гърция, нали, тези неща. Директно Атлантида. Атлантида аз лично смятам, че това е място създадено изцяло от въображението на Платон, на гръцкия философ, който твърди, че разказва митове във всичките свои, колко са там, 40 диалога, мисля, че са доста диалозите му. И в Тимей, ако не се лъжа, той разказва нещо, което самия Платон нарича митос. Т.е. нарича го мит. То не е точно старогръцки мит в смисъла, че не е религиозно предание, а е нещо създадено от Платон. И Платон казва, митът твърди, че е съществувал такъв и такъв блажен остров с прекрасни закони, на който хората са живели дълго и щастливо и с този остров обаче се случило нещо, потънал в морето. Сега, дали тази история на Платон е базирана примерно на потъването на критската цивилизация,
на старата минойска цивилизация от бронзовата епоха, това не мога да кажа. Възможно е. Може и да не е, може да е чиста измислица, може да не е базирано на нищо. Това е друга тема. Плато го ползва като литературна фигура, за да ни каже нещо, но това е за читателите на философия. Не съм най-запаления философ. Толкин ползва същата история и той в кореспонденцията си го признава. Толкин създава историята на остров Нуменор. Някога в края на първата епоха, откакто е изгряло Слънцето, в неговата измислена версия на света, тези от простосмъртните хора, които са подпомагали елфите и боговете в тяхната борба срещу злото, получават за награда един блажен остров в центъра на океана. Даже не в центъра, а по-близо до страната на боговете. Този остров се нарича Нуменор, той има и още няколко имена. И този прекрасен остров в продължение на стотици години, даже може би почти 2000 години, е място без състрадание. Да, хората там са смъртни и умират, но умират без унижение, без гнусна старост, без такива неща. Хората умират, когато им дойде реда. По някакъв такъв блажен, спокоен начин. Иначе тези хора почти не страдат от болести, тези хора не се бият помежду си, те изнасят прогрес и едва ли не демокрация по света със своите мощни кораби. Това прилича ли на някоя съвременна държава? Да не навлизаме в тези области. Нуменорците са едно прекрасно племе, което дълго време живее под властта на своите могъщи крале, със своите прекрасни флотилии, със своите великолепни изкуства и архитектура, но в един момент тя ги спохожда хюбрис, такава унищожителна гордост. Те започват да копнеят за безсмъртие. Най-накрая те приютяват при себе си злия магиосник Саурон, врага от Властелина на пръстените. Той става съветник на техните крале и съответно той успява да ги накара нуменорците да тръгнат с армадата си, с флота си срещу страната на боговете, за да я завладеят, да свалят боговете от троновете им. При което боговете се изнервят лекенко така. Къде си тръгнал ти, вечиче? И в крайна сметка целият остров Нуменор с по-голямата част от населението си потопен от океана. Отдавен като Атлантида. И Толкин твърди, че в продължение на години е имал сън за потъването на Атлантида и заради това е измислил историята за остров Нуменор. Аз виждам малко паралели с Троя, между другото. Това с Троя е доста добро. Една от първите истории, ако не и първата история, създадена в тази измислена версия на света от Толкин, е историята за падането на Гондолин. Гондолин е град от дълбока древност, от измислена дълбока древност, град на елфите, който се е намирал в смъртния свят, в средната земя, обграден от планини, далече от очите на врага. Даже в продължение на стотици години града е скрит, таен. Врагът търси този град, защото е чувал за него, но не може да го намери. Най-накрая местоположението на града е предадено, града е щурмуван и превзет. Обаче има драматично спасение на част от населението, водени от смъртен водач, който е женен за местната царкиня, царска дъщеря на съответния елфически владетел. Това може би напомня на историята на Еней, който спасява част от троянците и ги води към велика съдба, и ги превръща постепенно в римляни. Такава е и връзката и в Толкиновия измислен свят, защото спасявайки част от населението на Гондолин, смъртният герой Туор става баща на дете, от което тръгва дългата династия на нуменорски крале, която стига най-накрая и до Арагорн, от Властелина на пръстените. Това е божествена династия, която така и така. Няма как да не затворим епизода с нашия последен въпрос. Какво мислите, понеже си говорихме за класиката, за прекрасната литература, какво мислите за адаптациите на Амазон към Властелина на пръстените и творчеството на Толкин? Мразим ги, любезни. Това е абоминация, а не адаптация. Това е сквернословие, ерес, мръсотия, долна свинщина. Как не го бе срам Джеф Безос на най-святото да посегне изрод. Извинявам се за френския. Но понеже може би се долавя известна симпатия от моя страна към творчеството на Толкин, и тъй като може би съм прекалил с четенето на тези иначе забавни и приятни книги, падам си по идеята за адаптация. Харесвам, примерно, трилогията на Питър Джаксън от 2001 до 2003 година. Тя е приличен филм, хубав филм, прекрасна музика, чудесни актьори, на места великолепна адаптация, другаде. Може би има какво да се желае, но общо взето, окей, супер, прекрасно. Харесвам анимациите на Ралф Бакши, те мисля, че са от 70-те години или от 80-те. Окей са, стават, супер са. Харесвам българските комикси за Хобита. Той е много готин комикс от списание Дъга.
от края на 80-те, началото на 90-те години. Супер беше на Сотир Гелев комикса. Даже и адаптацията на Господаря на пръстените, не Властелина, Господаря на пръстените, пак от Сотир Гелев, е окей, малко екзотична, странна е, но е готина. Нали, има хиляди адаптации. BBC имат поне 2 радиоадаптации на Властелина на пръстените. Има хиляди художници, композитори, музиканти, какви ли не, нали, включително автори на фенфикове, които правят много яки неща. Обаче, това, което Амазон направиха, е болна простотия. Те, нали, първо, нямат право да използват, поради авторските права, нямат право да използват Силмарилион и недовършени предания. И заради това единственият изходен материал, с който можеха да работят, за да направят втората епоха на сериал, беше буквално 2 страници от приложенията на Властелина на пръстените. Тия 2 страници не са достатъчни. Това е приложение Б, разказ за годините, Tale of the Years, към Властелина на пръстените. И там събитията, които са дадени, са много схематично дадени, накратко в един списък, като хронология на студент, който да я предаде на професора по време на изпит и да се види, нали, че този студент е усвоил материала. Нищо повече. Не стига, че материалът е малко и е сбит и е пределно ясен. На това отгоре Амазон го и нарушиха, на това отгоре наеха скапани актьори. Въпреки огромния си бюджет си позволиха скапани декори, картонените огъващи се доспехи просто ме карат да се просълзя, но не от умиление. Това е все едно гледам филма Аспарух, но Аспарух е по-готин. Поне масовките са истински. Дори Аспарух е по-готин. Някаква абсолютно нелепа леля, на име Морфит Кларк, ако не се лъже, игра супер вдъхновяващата, мега красива елфическа църкиня Галадриел. Не бе, чакайте бе. Тая роля е била играна от Кейт Бланшет преди, бе. По-сериозно, бе, господа. Ужасно е това, което направи Амазон с материал от втората епоха. Това не трябва да се гледа. Моля ви, уважаеми слушатели, не го гледайте това чудо. Спестете си едно от нещастие. За $1 милиард толкова. Да, бе, колко плащаш, верно, да, ужас. И ми благодарим, че ни слушахте и този път. На вас благодарим, че бяхте с нас и очакваме в следващия епизод.